Намираме се в един от последните цехове на първата стъкларска фабрика в България. В момента голяма част от нея е реален музей, който се посещава годишно от над 8000 деца. Този музей дава възможност да се види близо 100 годишното развитие на българското стъкларско производство. Основната ни инвестиция е тук по проект S-Energy от името на Асоциация на българските черноморски общини. Целта е, разбира се, да повишим дела на възобновяемите енергийни източници чрез възможности за съхранение на енергията в акумулаторна система и да повишим устойчивостта на предприятието спрямо промените в електроенергийната система и да намалим съответно и разходите за електроенергия. Това, което в момента казваме, е чисто техническо решение, което на някои от колегите инженери, разбира се, е известно и го знаят, но освен технически проблем, трябва да се реши и самия административен проблем. И в рамките на проекта правим и такъв преглед на законодателство и директивите. И желаем да предложим различни промени в наредбите и закона за енергийна ефективност и енергетиката, така, защото да се улесни да предложим още икономически възможности за връщане на инвестицията. Като каква е първата възможност? Да зареждаме батериите, когато цената на електроенергията е най-ниска. В момента най-ниска е цената през деня, когато всички фотоволтаици работят на максимум. И да имаме възможност съхранената енергия да я продаваме обратно на пазара, когато съответно цената е по-висока. Така добавяме икономически инструмент за възвръщаемостта на системата и от друга страна повишаваме дела на възобновяемите енергии в общия микс. И не на последно място, разбира се, и стабилността на системата се повишава по този начин, защото винаги може да се разчита на този баланс и ресурс. Разбира се, нашия модел е малък, но идеята е да покажем неговите предимства и да бъде широко възприят. Примерно има 1000-2000 такива домакинства и малко предприятия, вече ефектът ще бъде значим за системата. For the S-Energy project, we as the German pilot partner came to Varna to visit the local partner over here to having a look at the showcase. And it's really interesting for us and also in general I think important to make those experience because in the future by a higher penetration by renewable energy sources, especially PV, to the system, we will see a bigger spread between the daytime prices and the evening times, and already in Bulgaria the companies having dynamic price tariffs, and so it will be really important to either shift the loads and the consumption or storage it to battery systems to have also the cheap electricity from the noon in the evening as well.